Здравейте на всички! Здравейте! Искам да ви покажа една програмка TNP Network Tuner Simulator. Значи може да се ползва и като симулатор, и като тренер. Може да се ползва и в P-Network режима. Има още една възможност за лампови усилватели като P-Filter. Да превключа само на самата програмка. Значи горе-долу какво представлява? Левата страна е за входните данни. Средната ясна. Тунер, врътките, SVR метър. Десната страна е общо взето резултати, като и тук в средния прозорец има един резултат All Band Auto Tune, който света на всички хамбандове от 10 до 160, SVR, изходна мощност, кондензатори, индуктивност и всичко. Логиките на различните автотунери е малко различна. Всичките са верни, но малко се различават. Като, например, сега, ако му цъкна аутотунето, ето тук ми го дава Power до антена 99,17%. Отдолу без Efficiency бокса е малко по-друга логиката, не сваля SVR до 1,0, но при 1,10 виждаме, че имаме 100% мощност на антената. Малко са забити нещата, в някои от аутосканиранията са различни стъпките, така че може да пропусне малка стъпка, но в крайна сметка ще покаже верно. Започваме от T-Network тунера. Така, значи от левата страна имаме радиолюбителските бандове. Можеш директно да цъкнеш на банда, за да се вкара честотата. Можеш ръчно да вкараш честотата. Импеданса на входа на тунера, изхода на трансивера, импеданса на антената. Всичко това можеш да го променяш на ръка. Входни данни за кондензаторите и за индуктивността. Минимум на кондензатора, максимум на кондензатора, Q-фактор, така. Това всичко до тук е горе-долу ясно. Един път можем да въртим на ръка и да търсим като тренировъчна станция, така да го кажем, за да намерим минимума. Или просто да цъкнем аутотуне бутона и пак ще се покаже. На All Band Autotune ще изчисли за всека една честота от радиолюбителските обхвати, но на дадената честота с входен и изходен импеданс. Докато тук имаме едно малко прозорче, което изчислява при импеданс на антената, който е зададен, на честотата, ето случая тук е 5,35 на 60 метра, или ако го сменим на 40 метра, го смета при честота 7,1 и антена 100 омова. Какви са вероятностите на другите честоти с тази същата антена да съгласуваме чрез тунера? Като това е малко approximately, защото антената може да е мултибандова, има няколко резонансни честоти. Това е някакъв примерен вариант, такъв ориентировачен. Така. P-Network тунера е подобна ситуацията.
всичко е като на T-Network, аутотунато, всичко е същото. Значи при вратките има една особеност, ако ги въртите на ръка, стъпката е по-голема, с скрул на мишката може да сменявате с резолюция, примерно его на индуктивността 0,001 микрохенри и пикофарадите до 0,01 резолюция с вратките. А иначе, ако ги въртите с мишката да ги хванете, вече там стъпката е по-голема. Пак да опитаме All-Band аутотунето. Резултати прилични. Сега, тук има един много интересен момент. Като включите на P-Network, вече имате възможност за антенен тунер и Tube Amplifier. Като включим на Tube Amplifier, тук вече се появяват други графи. Различни радиолампи, които се използват в радиолюбителските усилватели. Сега, чрез задаването на радиолампата, това е само като справочна страница, да покаже изходния капацитет на лампата, максималното напрежение по паспортни данни и максималния ток на анода. Значи, за да се сметне импеданса на лампата, обаче трябва тук на ръка да си вкараме напрежението на анода и тока на анода на лампата. Сега, примерно 6545C съм го форсирал до 1100 волта, 200 мА за единична лампа, като искате да са две лампите с 400 мА и така натам. Възоснова на това ще изчисли импеданса изходния на лампата и ще го вкара директно на входа на P-филтъра. В случая тук трябва да видим, примерно да сложим изхода на P-филтъра да е 50 Ома, за 50 Омова антена. Са особеността на C1. Примерно аз в моя случай имам кондензатор с минимални 18 пикофарада. Написал съм 48. Защо 48? Защото моите 18 плюс слагам 15 изходен капацитет на лампата и още 15 за капацитет в конструкцията, кабелчета, глупости и щуроти и се получава минимален капацитет 48. Така че като добавяте този капацитет към минималния, го добавяте също и към максималния капацитет на реалния ви кондензатор. Аутотунето действа по подобен начин. Като примерно сега в момента му е зададено на 40 метра 7,1 МГц честота. При тия данни на C1, C2L получаваме SVR1, Q-фактор съм му задал 12, то се получава и в случая 12, но аз съм му задал 12 като подразбиране и вече имаме втори хармоник 45 децибела потискане. Изходна мощност 86.31%. Сега. Ето, тук вече имаме пълната разбивка с КСВ-то, с мощностите. Сега ето, примерно на 10 метра мощността и изходната ще излезе 66%, което е малко гадничко, защото няма и как да го намалят кой знае колко заради ниския капацитет C минимум на първия кондензатор C1
Ако намаля изходния капацитет, минималния капацитет, тия цифри ще се оправят доста по-добре вече. За мен важното е обаче да видя потискането на втория хармоник и тук всичко влиза в норма. Програмата има много да си човек играе с нея, ако има желание съответно. Това е регистрационния бокс. Значи, ако щракнете тук върху моя имейл, ще ми изпрати директно имейл с серийния номер. Серийния номер, ето като поставите мишката, може да кликнете, да го изкопирате, може да ми го пратите по един или по друг начин, за да ви изгенериран код за активация. Или ще работи в продължение на 5 часа. 5 часа, значи ако я изключите, времето няма да продължи да тече. При следващото включване пак ще си продължи откъдето е спряла. 5 часа общо работно време ще работи програмата. И примерно ако тук Саша я отключа, изкопирах си кода, генератора няма да ви го показвам. Invalid код, чакай, какво направихме? Не. Така. Готово. Регистрирано. Тук остава си възможността да ми изпратите имейл, ако нещо искате да разговаряме, да правим и така натам. Значи внимавайте с входните данни. Его сега примерно като е в Tube Amplifier мод, на входа на P-филтъра остава доста високо съпротивление. При първите пускания може да се получи нещо подобно и да остане на входа, на изхода де-факто на трансмитъра това съпротивление, но по принцип не би трябвало да се получи. Това от мен. Поиграйте си, който иска, както иска. Още не съм измислил начин как евентуално ще се закупува и какво и що. Но това за сега. Всичко добро!